вечер, дами и господа. Намираме се в зала Бойчо Брънзов в Бургас, където всеки момент, само след 20 секунди, би трябвало да бъде даден началният сигнал на матча между Черноморец Бургас, чието тим ще се яви с бели екипи за този матч, и тъмносините от бронзовите медалисти от баскетболен клуб Ямбол. Матч, който се дава като едно своеобразно дерби на Югоизтока в първенството на националната баскетболна лига. Един матч, който винаги крие особен емоционален заряд, защото знаете, съседни градове от дълги години, след известно прекъсване, разбира се, поразили отново имат от порфелите, благодарение на усилията на Дечо Клишинов и ръководство на Черноморец. На лице са предпоставките за едно хубаво дерби. Зала Бойчо Брънзов се бива на дом. Между зрителите има поне 150 ямбони. И така за състава на Черноморец Бургас 12 Красимир Коев, с 30 Атанас Пенев. И сега Мартин Дурчев, най-добре класиран там, Станислав Гведаров, Юлия Радионов и, както се казва, Греда. Атанас Пенев, казвате, един от основните играчи на Дечо Клашинов. Диан Думович с номер 20, Костатиков с 12, 14, Рошманов и с номер 13 Кирил Павловски. 210 см Фонтадонски център. Лош пас на Юлия Радионов там. Стоян Петков помагаше. Рефери на матча са Борислав Палтеков, Красимир Стойнов и Иман Маринов. Две точки. Две точки за Юлиан Радионов. 2-0 за Ямбол. Аз лично не чакам изобщо да бъде месен този матч. Атанас Пенев много елегантно се промъкна за първите си две точки. Трябва да внимава, Дунович беше на първо открадна топката. Сега Джона Влайко. Преди края на първата четвърт, Ямбол повежда с 5 на 2. Аз предвиждам доста сериозна гонитба в резултата. Сега Думович хвърли там тази стрелба. Първа борба за Джоно Хоекло. Доста динамично започва матча. Джоно Хоекло няма да влезе тази стрелба. Константин Коев, добре класиран, взема първата си борба в матча. Един от козовете на Дечо Клашинов в мачовете до сега. Млад и талантлив състезател. Джон Флайк отново се намеси много добре. И атака за ямболския тренер. Хубаво е Ямбол да натисне здраво педалите и да... Сега нарушение. Нарушение, предполагам, на Атанас Пенев, да. Срещу Мартин Дурчев. Наско Пенев, който е продукт на Варненската школа. Опитва да с всякакви средства, ще опитва да направи така, че Дурчев да не бъде запознат по много високо ниво. Дурчев е един от топ играчите в трети кръга на Националната баскетболна лига. Отново Мартин Дурчев. Този път стрелбата му навлезе. Константин Коев с две борби. Коев. Пак няма да влезе тази стрелба. Стоян Петков много добре класира. 7 минути и 10 секунди до края на частта. 5 на 2 за Ямбол, Стоян Петков. Интересното е, че той и Юлиан Радионов са продукт. Продължава борбата там. Ивадаров, можем да запишем тази борба на неговата сметка. И невероятен кош. Невероятен кош там на Джон Флайк, буквали две точки. Просто бут на топката. Сега на 2 за Ямбол.
Добре там действаха в защита Дурчев и Овлайбо. Тъпката е в хаоса с борбата на Рошманов. На място на Рошманов, Славчев. Иво Славчев с номер 6. Добро начало за ямбулския отбор. Много събрани, много концентрирани. След като загубиха злощастно, бих казал миналия матч във Варна. Един мач, който трябваше да спечеля. Но не се получи. Павловски. Там блокира Говедаров. Офуекбо. Много елегантно се измъкна. 4 точки за Офуекбо. 9 на 2. През седмицата ямбулския отбор на това показва да провежда тренировки тук. За да се свикне с залата. Кирил Павловски. Първи 2 точки за 210 см. Македонски проект на национал. Бил е Виков в националното отбори на Македония. 2.10 са много сериозен връз. При това Павловски е доста добре подготвен. Говедаров срещу него Пенев. Имаше опция в страни да подаде към Юлиан Радянов. Атанас Пенев. Още фаул. Разходи се Атанас Пенев в защитата на ямбулския тим. 6 на 9 и Атанас Пенев ще застане на линията за изпълнение на наказателни удари. Ще изпълнява. Проблема вкарва петата си точка. От всички 7 точки за отбора на Черноморецът, Атанас Пенев е вкарал 5 до момента. Резултатът е 7 на 9. Дурчев срещу него Пенев. Офлайкбо. Много хубава стрелба, един стрел Офлайкбо. 6 точки за него. 11 на 7. Ефективно Славчев. Успята. Оцениха ситуацията в защита ямбулските баскетболисти. 9 на 11. След като бяха малко колебливи в началото, Мартин Дурчев. 5 точки за Мартин Дурчев. До момента само Дурчев и Джон Офлайкбо вкарват. Плюс Юли Радионов. Константин Коев. Открадна топката Юлиан Радионов. Най-добрия крадец на топки, сега не се разбраха. Погледна в дясно към Юлиан Радионов. Към Станислав Говедаров, подаде към Джон Офлайкбо. Джон не чакаше обаче паса и той се заблуди от финта на Юли. Рошманов се върна на терена. На мястото на Коев. Рошманов е единствения от отбора на Черноморец, заедно с Ростислав Алексов, моля да бъде извинен, които оцеляха. Павловски взе втората си борба и вкара четвъртата си точка. 11 на 13. Дурчев за 3 точки. Втора тройка за Дурчев. 8 точки за него. И той е най-резултатният на терена време. 16-11. Дурчев изкара един сезон и в Черноморец Бургас. Нарушение показа съдията Стойнов на Юлиан Радионов. Диан Думович, който се представя много силно. В момента в първенството все още не е почнал да вкарва. Един играч, който за кратко беше френски спортист. Думович прицели се, но не успя да вкара. Стоян Петков, мисля, че за него е тази борба. Два борби за Стоян Петков. 16-11, пак Стоян Петков. Добре го затваря там. Наско Пенев за 3 точки, Мартин Дурчев. Нова тройка. 11 точки за Мартин. И резултата е 19 на 11. Павловски. Доста сватбарски изстрел. Три борби за Джон Офлайкбо. Налага темпо ямбулския тим. И то до крачки. Може би, и има
Ваше крачки. Победаров се забави с подаването и може би пристъпи. Много близо беше там съдията. 3 минути и 8 секунди преди края на първата част. Не говори с 19 на 11 срещу Черноморец Бургас в бургаската зала Бойчо Брънзов. Поглед към статистиката. Мартин Дурчев 11 точки и 3 тройки за Мартин. Юлиан Радионов има 2 точки за отбора на Ямбол. 2 точки и 1 открадната топка. Станислав Говедаров има 2 записани борби до момента. Джонов Уегбо 6 точки и 3 борби. Стоян Петков 2 борби и 1 открадната топка. Това е актива на ямболския отбор. За състава на домакините Кирил Павловски 4 точки и 2 борби. Коев с 2 борби. Пенев с 5 точки и 2 борби. И Иво Славчев е с 2 точки. Сега на терена, доколкото чувам, ще се върне Константин Коев. Иван Чолаков няма да направи смени в своя отбор. Стоян Петков обикновено стартираше Златко Гоцевски. Златко бе колеблив обаче в матча във Варна. И за сега е на скамейката. Но той е един от добрите в ситуацията. Варианти за Иван Чолаков. Павловски. Къса стрелба. Стоян Петков там с три борби. Станислав Говедаров. Дурчев пак за три точки. И невероятен Мартин Дурчев. Четвърта тройка за Мартин, четвърта е за отбора. 14 точки за Мартин и 11 точки разлика. 22 на 11. Павловски пропусна там. Кош и фал. Взе си борбата обаче Павловски. Две борби дори. 6 точки за него, 4 борби. Отличен е македонеца. Сега ще има смена в ямболския тим. Златко Гоцевски влиза на мястото на Стоян Петков, който много добре се включи. Кирил Павловски с още една точка. 7 точки за Павловски. Уфуегбо можеше да погледне и към Коша, не го направи. Ето сега е паса към Джон Уфуегбо. Крачки. Крачки на Джон. Спря се там и пристъпи още веднъж. 14-22. Диан Дунович вкарва топката в полето на Ямбол. Славчев, сега Рошманов. От Павловски топките излезе извън чертанията на игрището. Минута и 50. Минута 55. До края на първата четвърт. 14 на 22. Юрий Радионов дриблира срещу него Рошманов. Златко Гоцевски. Сега съдията Пълтаков отсъди крачки пък на Златко Гоцевски. Савелийски ще бъде в игра за отбора на Черноморец Бургас. Един доста сериозен биткадже на Сен. Много опитен играч вече. Рошманов. Там с дружно усилие. Топката бе взета от ямболския тим. Юлиан Радионов първи от кумите. Кълбото при подаването. Юли Радионов продължава да дриблира. Пас към Уфуегбо. Но пък Диан Дунович много добре се представя в ситуацията. Дунович вади топката към Рошманов. Дунович за три точки. И сега каква грешка там. Невероятна грешка. Турчев и Юлиан Радионов не се разбраха. Мисля, че са пренавити малко ямболските баскетболисти в ситуацията.
видяхте как Дурчев улови топката с Радионов, не се разбраха от крака на Райо и Радионов топката в полза на Бургазлия. Много добре сега се справиха с ситуацията и Станислав Владаров открива сметката си. Три откраднати топки, но преди това Говедаров и Джонов Лайк допринудиха на бургаския баскетбол с годишен с наложената преса. Много добри изяви в защита. Дунович намери начин там да стреля. 16-24. Станислав Владаров. Бързо залагаха, бързо темпо ямбурските баскетболисти. Офлайкбо добре се справи с ситуацията, но не успя да вкара. Пет борби за Кирил Райковски. Кирил Павловски, извинете. Мога да бъда извинен. Кирил Павловски. Дунович опита да повтори упражнението. Не му се отдали. Четири борби за Джон. Станислав Говедаров. Зачита се кошът на Станислав Говедаров, който дойде с последната съдийска сирена за тази част. Едно викрено темпо наложиха ямбурските баскетболисти и водят с 16-26, което е една добра преднина. Понякога матчът може да бъде решен точно с една такава част. Разбира се, има много време още. Ямбурският отбор играе много бързо. И това е непосилно до момента за бургаския тим, който не може да направи организация в играта си. В това бързо темпо е нормално да се допускат и грешки. Сгрешиха на няколко пъти ямбурските баскетболисти. За сега резултата е много добре. Поглед към статистиката. Най-резултатен на терена с 14 точки Мартин Дурчев. Наверят на първа четвърт. 14 точки, една борба, 6 точки за Джона Флайкбо, който има и 4 борби. Станислав Говедаров с 4 точки и 2 борби. Юли Радионов 2 точки и 3 отпадните топки. Стоян Петков има актив от открадната топка и 3 борби. Кирил Павловски с 7 точки и 5 борби за Бургазли. Тойв с 2 борби. Думаш с 2 точки, Панеш с 5 точки. Ивославчев с 2 точки. Това е актива. 10 минути игра. Ямбол води с 26-16 срещу Черноморец Бургас. В зала Бойчо Бронзов. 450 души, може би. Като със сигурност 100-150 от тях са ямбурски баскетболисти. Са ямбурски фенове. Дошли да подкрепят ямбурските баскетболисти. Започна втората четвърт. Сара Лиски, Павловски, Пенев, Дунович и Коев за отбора на Черноморец. Коев. Хубав пас там даде към Дунович. Справиха се там Павловски с 2 борби. 7 борби на Павловски. Не успява вкара от чиста позиция. Джон Флайк беше излязъл извън подкошието там да блокира преди малко стрелбата на Дунович. Продължава сериозна защита. Златко Гоцевски пресече пас, но добра защита на съотборниците на Дурчев. 3 за 3 точки не сполучи. Гоцевски взе борбинка. Още една тройка на Мартин Дурчев. Пета тройка за него, 17 точки. Пета тройка е за Ямбо, 29 на 16. За отблязване е изключителният процент от стрелбата за 3 точки. От 7 стрелби, 5 сполуки. Фалът е на кой ще бъде фалът? На Златко Гоцевски, да. На Златко Гоцевски първо лично нарушение. За съжаление, няма при нас хронометър. И Османцев е лошо.
Ако Югославчев се върна на терена. Атанас Пенев. 10 секунди до края на атаката на Черноморец. Рошманов. Много добре го блокираха там. Спорна топка за Ямбол. Браво на Джон. Минути и 20 секунди преди края на частта. Ямбол води преди края на първото полувреме. Ямбол води с 13 точки и играе много силен, агресивен баскетбол. Много силни защити. Джон Уфуего на няколко пъти тръгва и дублира в защита свой съотборник и виждаме, че топката става бързо притежание на ямболския тим. Уфуего. Ще бъде ли зачетен коша? Чакайте да видим сега. Трябва да бъде. Да, две точки на Джон. Много по-бърз е от Асен Саралийски. 8 точки за Джон. Просто използва си скоростта. Павловски беше заменен. Получи почивка и Саралийски доста по-бавен от Джон, който е много бърз изпълнител на наказателни удари. 9 точки за Джон Уфуего. 32 на 16. Изключително добре се развива мачът за ямболския отбор до момента. Как там Уфуего много добре пласиран. И съотборниците му видяха как блокираха Саралийски. Много силно играят ямболските баскетболисти в защита. Може би не съм гледал през този сезон още по този начин да играят нарушение на Мартин Дурчев, който ще застане сега на линията за изпълнение на наказателно удар. Асен Саралийски, второ нарушение и второ за Черноморец. Дурчев за изпълнение на наказателни удари. 7 минути и половина преди края на полувремето. 18-та точка за Дурчев. Мартин Дурчев пропусна, но там Златко Гоцевски бурбава в атака. Две бурби за Златко и пак атака за ямболския отбор. Бургазли тотално са изпаднали в, бих казал, на шахматен език цайпа. Нямат никакви варианти. Дурчев отново фаулиран. Просто невероятна продукция правят до момента ямболските баскетболисти. Смяна Павловски се връща на терена. Диан Донович тотално загубиха в организацията на играта Черноморец. Просто няма е тая организация. И по никакъв начин нито гардовете, нито тежките играчи, тежките постове се противопоставят на нашите, на ямболските баскетболисти. 20 точки за Мартин Дурчев. И това е само за по-малко от 13 минути игра. 35 на 16. Ето виждаме каква добра защита. Открадна там топката Юлия Радионов. Бърза атака. Крачки ще бъдат отсъдени. Мога да споря с рефера Стойнов. Не е значение, така видя нещата. Може би на Станислав Володаров от Цивилин. Дечо Коешунов иска прекъсване. Не може да бъде доволен Дечо Коешунов за това, което играят неговите момчета. Губят в своята зала само за по-малко от 14 минути, за 13 минути и 3 секунди губят с разлика от 19 точки. Разбира се, мачът те първо започва. И първо ще се види как ще се развие срещата, но до момента ямболския отбор категорично превъзхожда състава на съперника във всеки компонент от играта. Дори да преброим само борбите. 11 борби за състава на Бургазли срещу 14
за отбора на Ямбол. Бургаският тим все още няма тройка срещу 5 за ямболския тим. Общо 7 откраднати топки за отбора на Ямбол срещу нито една за отбора на Черноморец. И оттам идва разликата. Голям процент успеваемост и от 2 и от 3 точки. И разлика от 19 точки. Говедаров, Радионов, Лихоего, Гоцевски, Дурчев. Срещу Дунович, Коев, Павловски, Славчев и Пенев. Отново много добра защита. Дунович. Крачки. Там много добре се изяви Станислав Говедаров в защита. Блокира стрелбата на Дунович. Не му даде шанс да стреля. Дунович направи крачки. Дори не реагира на съдийското осъждане. Говедаров, Дурчев. Дурчевски сбърка към Златко. Взе си топката. Сега не се получи обаче да вкара от много добра позиция. Като че ли беше плак там под кошето. Той изпусна две положения в заключителната част. Две ситуации изпусна в заключителната част в мача във Варна. Който не играе, той не изпуска. Доста време Черноморец не са вкарали. И Джон Флайко с 6 борби. Сега Павловски записа и чадър. Славчев. Павловски много хубаво намери там. От една Спанов, 7 точки за Пенов. 5 минути и 39 секунди до края на първото поле. 18.35. И чувате, че ямболската публика изобщо не мълква. Гоцевски за 3 точки, къса стрелба. Юли Радионов печели първата си борба. Нова атака. Флайго. Невероятно изпълнение на Джоно Флайго. Просто в момента трима човека го гледаха какво прави Джон. 206 см тексасец е изключително качествено попълнение за ямболския тим. Още една борба за Джона Флайко. 8 борби. 8 борби и 11 точки. Явно е, че ще запише отново дабъл-дабъл. Говедаров за 3 точки свободен. Изключителен процент успеваемост. 7 точки за капитана на Ямбол. 40-18. 22 точки разлика. 4 минути и половина. За отбелязване, че бургазлии са вкарали за 5 минути и половина само 2 точки. Изключителна защита. 2 точки за Коев. Първи 2 точки за този перспективен баскетболист. 40-20 за Ямбол срещу Черноморец Бургас. Дурчев. Хубав пас там към Гоцевски. Опита да подава Златко. Смяна е в едно отборе. Рушко на Петър Ромборец. Сега Златко Гоцевски излиза. Може би трябваше да стреля правилно, беше да стреля там. Беше сам на 2 метра и половина от коша. Реши да подаде сбърка. Иван Марчев за първ път на терана. Пенев продължава да вкарва за Бургазли. 3 минути и 40 секунди до края на часа и до края на полувремето. 22 на 40. Ще опитат Бургазли да свалят до 10 точки разликата. Но Джон няма кой да го спре. Просто той търси единоборствата. Много е здрав физически. 107 кг, доколкото познаваме Джон. Много е здрав, търси ги. Такива единоборства, виждаме. Невероятно изпълнение на Джона Флайкбо. Какъв чадър само. След това Иван Марчев наруши правилата. Марчев.
Иван Чолаков се поизнерва нещо. 21-42 е резултата. Иво Славчев ще изпълнява наказателни удари за опора на Черноморец. Първа точка за... Не, това е трета точка за Славчев. Взе си и борбата. Атака за, за Черноморец. Дурчев там открадна топката. И завършва атаката. Кош и фаул. Невероятен Мартин Дурчев. 22 точки за Мартин Дурчев до момента. Видяхте, открадна топката и се катапултира буквално към коша на съперника. Нямаха никаква опция да го спрат там и Дурчев завърши точно акцията си, бе фаулиран. Доста наивно там, след като влизаше сам към коша. Наско Пенев е нарушил правилата. Дурчев вкарва 23-та си точка. Изключителен матч прави Дурчев. Изключително резултат, не? Мисля, че един път. Втора стрелба на Дурчев. А умишлен е бил фала. Сега ще изпълни още два наказателни удара. Умишлен неспортменски фал е бил отсъден. Техническа нарушение, номер 6 и смяна. 24 точки за Мартин Дурчев. 47-23. Топка е за Ямбол Ростислав Алексов. Младият баскетболист 203-4 см рости. Иван Марчев. Много добре класиран Марчев. Направи добавката за 49-23. Изключителни действия в защита на ямбурския отбор. Коев няма да влезе на стрелба. Но това е деветата борба на Джоно Хуекбо. 23-49. Иван Марчев. Юли Радионов. Сега ще смени ритъма на атаката, Юли. Реши сам да пробие. Извади топката към Марчев. Говедаров. Марчев в чиста позиция. И Джон Флагби с 10-та борба. И с 15-та точка. Дабъл-дабъл за Джон Флагби. 10 борби, 15 точки. 51-23. Аз също не съм гледал отдавна. Ямбурският тим да действа по този начин. А пък не ми се ще да казвам, че Черноморец са толкова слаби. Втори фал на Иван Марчев. Една минута и 45 секунди до края на първото полувреме. Просто виждаме как действа ямбулския тим на много високо ниво, много високо темпо, с страхотно желание в защита действа. Пенев, Рошманов стреля, няма да влезе тази стрелба. Иван Марчев с втора борба. Юлиан Радионов се забавлява откровенно в този момент. Без никакъв проблем срещу него. Без никакви проблеми срещу него играе Рошманов. Крачки. Крачки на Иван Марчев. Изненада се от това решение на съдията Марина. Радионов. Юли Радионов сега ще бъде заменен. Стоя Чулаков. Бронзовите медалисти от последния шампионат показват, демонстрират класа, въпреки че знаете, отбора бе напуснат от двамата си звездни играчи, двамата национали, Николай Върбанов, който в момента играе в двоен фаул. Павловски и Джон Флекбо. Джон 13 и номер 40. Джон играе много силно в момента. 10 борби. Сега Джон трябва да бъде сменен.
Сменя го Иван Желатов. Изключително действие до момента на Джони Флетбург. Гоцевски на терена ще запълва празната в подкошието. Ростислав Алексов много добре там се справи. Иван Марчев. Изключително високо скочи Марчев. Три борби за Иван Марчев. Този път не сполучиха да вкарат там. Три борби за Константин Коев. Атанас Пенев за борбата. Връхлетя върху Коев Гурчев. Затова може би му осъди рефера нарушение. Първо нарушение за Мартин Гурчев. Нарушението на Гурчев. Отборът на Ямбол да изчерпва лимита си от фалове. Константин Коев изпълнява наказателния удар. Сполучливо. Трета точка за Коев. 24-51. И двата му опита сполучили. 26 точки Иван за Ямбол. Опитва с зонова защита да промени нещата вече Клешено. Топката влезе без никакъв проблем в полето на Черноморец. Рошманов срещу Говедаров. Твърде пасивно пази Рошманов. Въпреки, че сега той е точно изби топката. Сега Иван Чолаков поиска прекъсване. Това става 13 секунди преди края на полувремето. Резултат 51 на 25 точки. Поглед към статистиката през това прекъсване. 24 точки за Мартин Дурчев. 15 за Джонов Уегбо. Плюс 10 борби от крадната топка и чадър. 7 точки за Станислав Говедаров и 2 борби. Юлиан Радионов 4 откраднати топки. Борба 2 точки. Иван Марчев 2 точки, 3 борби. В игра още е Стой Чулаков. Златко Гоцевски има 2 откраднати топки, 2 пресечени топки и 2 борби. Ямболският тим като цяло е реализирал 6 тройки, 5 от тях на Мартин Дурчев. За състава на Черноморец Павловски 7 точки и 7 борби и 8 борби, извинете. Коев 4 точки и 3 борби. Дунович 2 точки, който е определено длъжник на отбора си. Рошманов абсолютно никакъв принос. Саралийски никакъв принос. Наско Пенев с 9 точки и 3 борби. На практика само 3 играчи, които ти правят актив. Няма как да се противопоставиш на бронзовите медалисти в страната. 13 секунди преди края. Да видим Иван Чолаков какви наставления е дал. Предполагам, че ще разиграят до края на полувремето и ще опитат да задържат топката в тия 13 секунди. Да не дават шанс на Бургазли. Аз не мисля, че Бургазли ще се предадат. Ще се хвърлят със сигурност много здраво във второто полувреме. И трябва много да се внимава. Говедаров. Златко там скочи много високо, но не успя да овладее топката. Край на полувремето при резултат 51-25 за отбора на Ямбол. 26 точки разлика, които показват поне с оглед на показаното пък от двата отбора в това полувреме и разликата в класите. Ямбол за момента мачка Черноморец в зала Бойчо Брънзов в Бургас. След малко продължаваме с кадри от второто полувреме на матча. И така започва след малко второто полувреме от мача между съставите на Черноморец Бургас и Ямбол. Съставът на Ямбол за сега, както казахме в края на първата част, мачка във всеки компонент от играта своя съперник и води с 51-25. Много сериозен аванс. Дунович. Да проследим тази атака. Отново добра защита. Ростислав Алексов. Много хубав
пробив на Рости Алексов. Алексов, Павловски. Сега Стоян Петков. С табло вкарва първите си две точки. Павловски, Алексов, Дунович, Пенев и Коев за отбора на Черноморец. Дунович изпуснаха готовият път, вкарва 29-53. Ще се хвърлят Яко Бургазли, за да намалят аванса на ямбулския тим. В тази част поне на половина. Стоян Петков, къса стрелба. Павловски вече е с 9 борби. Пенев там. Фаулиран от Стоян Петков. Ще видим това дали не е... Дали не е третото нарушение. Втори фаул на Стоян Петков. Наско Пенев застава на линията за изпълнение на наказателния удар. Предполагам, че доста здраво се е карал Дечко Ешинов на полувремето. Не можеше да бъде в никакъв случай дори една добра дума да каже за своите играчи. 11 точки за Пенев. Сега атака за ямбулския тим. Юли Радионов. Много хубав пас опита зад гърба, но Пенев пресече това подаване. Диан Дунович. Нарушение на Юли Радионов. Има го, има го. Посекна Юли малко отзад. Маринов. Съдията Маринов отсъди фала. Но и другия съдия, като че ли свири. 30-53, 23 точки разлика. Сега това е Диан Дунович. Той вкарва 20 на точки на матч. Там Стоян Петков, много добра изява. И ново нарушение. Като че ли отново на... Ново нарушение на Стоян Петков. Това е трето нарушение на Стоян Петков. Алексов не успя да вкара. Рости Алексов, син на една легенда в бургаския баскетбол. И двата му опита са днес получливи. Сина на Минчо Алексов и на Цеца Алексова. Майка му е ямбулийка. Също от бивша отлична състезателка. Журналистка, водеща журналистка. 26 точки за Мартин Дурчев. 55. Отново 25 точки разлика. Дунович там се бори на земята. Алексов. Много лек, много отскоплив. Четири точки за Алексов. И свалиха три точки от пасива си Бургазли. Офлаек Будурчев. Юли Радионов. Таскам Офлаекбо. Дунович там добре пласиран. През тази втора част 4 точки са вкарали ямбулските баскетболисти за 3 минути игра. Стоян Петков. Браво на Стоян. Много добре се ориентира там в подкошието. 4 точки за Стоян Петков. 57-32. 6-7 е за Бургас до момента резултата през второто полувреме. Павловски няма да влезе тази стрелба. Отново Стоян Петков. Зачита се коша на Дурчев. Дурчев вече е с 28 точки. Дали ще ги направи 32, защото има неспортсменски фаул. Втори подобен път срещу Дурчев
се действа по този начин. Дурчев, 29 точки до момента. Юли Радионов. Мартин Дурчев. Стоян Петков. 3 секунди. 3 секунди на Джонов Уекбуса от седените. А разликата вече е 28 точки. Ямбол след малко като че ли леко разколебани в началото на второто полувреме. Само за 3 минути вкарват мача отново в познатия коловоз. Коев. Много майсторски реализира това. Изтегля се по време на отскока, се изтегля назад. 60 на 34. 5 минути и половина до края на третата част. Станислав Говедаров се вдига за 3 точки и вкарва Станислав седмата тройка за ямболския тим. 10 точки за Говедаров до момента. Топка фаут и ще бъде в полза на бургаския тим след доста сериозно меле там в подкошието. Вдигна се букет от играчи. Крайна сметка от ръката на Стоян Петков. Топката излезе извън чертаната на играч. Милен Захариев влиза на терена. Тройка за Коев, тръгна до стрелбата. Първа тройка за Бургазлиев. Мача до момента 37-63. Юли Радионов, 10 секунди остават до края на атаката. Дурчев изкара топката към Радионов. Офуекбо. Фаулиран от Павловски. И Джон ще застане на линията за изпълнение на наказателни удари. А той е много силен в този показател, както ви казах и преди това. Много добре изпълнява наказателни удари Джон Фуекбо, което не е типично за играч на неговия пост, но той го прави. Видяхте отново Джон с 16 точки и 10 борби до момента е Джон Фуекбо. Точки на Джон. 37-65. Чувате и публиката на Ямбол. Каква атмосфера прави в бургаската зала. Открадна топката Говедаров. Веднага към... О, ще има ли оп? Изключително изпълнение. 31 точки за Турчев. Фал в атака. Фал в атака на Константин Коев. 31 точки за Мартин Дурчев. Гросмайсторски пас на Радионов Говедаров. Открадна топката на време, подаде Радионов. Прецени обстановката. Навременен пас. 30 точки разлика. 67 на 37. Много силна продукция на ямболския тим. Ивайло Вучко влезе за пръв път на терена. Ивайло Вучко е дългогодишен юношески младежки национал. Играч с номер 22. Друг нов играч в селекцията на Ямбол, за който по предварителна информация се знае, че с дългосрочен договор, много млад състезател. 20 годишен е.
заслон, контразаслон. Офуек бута мачка под коша за 11-та си борба и 19-та точка. Тотален господар в подкошието е Джон. Независимо, че срещу себе си има 210 см гигант. Вучков беше на път да открадне топката. Още един чадър за Джон Офуекбо. Не беше наистина високо хваната тази стрелба, но това показва как внимава Джон Офуекбо. Според мен той дава много импулс на своите съотборници в защита. Много е твърд, безкомпромисен е. Сега фал. Има го нарушението на Офуекбо. Отзад посегна при стрелбата на Павловски. Изпуснаха 37-69. 3 минути и 33 секунди до края на третата част. Павловски мисля, че е съвсем разконцентриран. 37 точки за 27 минути игра са твърде малко за отбор от Национална баскетболна лига. А тук сбъркаха, Вучков сбърка. Докосна топката там, Радионов мисля. Опитват с активна защита да променят нещата по гаските баскетболисти. Захариев за 3 точки и там Стоян Петков най-добре пласиран за своята пета борба. Говедаров нагласи се на фала там. Ивайло Вучков стигна до топката. Не успя да я овладее обаче. Воюва за доверието на Иван Чолаков и сега фаулира Вучков точно. Фаулира Дунович. Любопитно е, че много агресивно играят на руските баскетболисти. Стоян Петков излиза. Много силни минути през тази трета част. 4 точки. 4 точки. 5 борби. Една открадната топка. Коев вече най-резултатен за... Не. След Пенев. Това е втори по резултат. Моля да бъда извинен. Това е Диан Дунович. 2 точки за Дунович, който има 6 точки до момента. Джон Офуекбо излиза. Златко Гоцевски, Иван Марчев на трене на мястото на Петков и Офуекбо. Без никакви проблеми, топката е изнесена в полето на Бургазли. Справиха се с тази зонова преса. Иван Марчев. Вучков. Без подготовката му стреля. Дунович. Сега ще стреля Захариев. От 3 точки за номер 10 и Тодор Захариев. Това е втората тройка за Бургазли. 43-69. Две минути и 20 секунди до края на частта. Иван Марчев умее да стреля за 3 точки. Дълга стрелба. Взе борбата Тодор Захариев. Това е първата му борба. Той има и 3 точки. Тройката, която реализира преди малко. Нарушение на Златко Гоцевски. Нарушение на номер 20. Коев се връща на терена? Златко Гоцевски, второ нарушение. На място на Ростислав Алексов. Добре игра, Ростислав. Много атлетичен, лек баскетболист. При това 2-4. При това много млад. Захариев. Тодор Захариев изпълнява това, като е дело от първия и два
двата му фала влязоха. Сега Станислав Говедаров излиза от терена. На негово място стоя Чулаков. Две минути до края на третата част. Зонова преса. Вучков. Никакви проблеми при изнасянето за ямболските баскетболисти. Иван Марчев. Юли Радионов. Пас към Вучков. Остават 4 секунди до края на атаката. Радионов стреля за четвъртата си точка. 71-45. Тотално надмощие на ямболският отбор. Захариев. Чадър там на Златко Гоцевски. Никакви проблеми в защита за ямбол срещу атаката на Черноморец. Нарушение на Дунович. Сега Стоян Чулаков добре застана. 26 точки разликата продължава да бъде. Статуквото от края на първото време се е променило. Това е при положение, че ямбол играе много спокойно вече, докато бургазли играят на макс, но не могат да направят превес дори в тази четвърт. Една минута до края на третата част. Златко Гоцевски с първи две точки в матча. 73-45 за отбора на Ямбол. Коев подаде към Дунович. Изпуснаха Павловски там, който пропусна обаче под самото подкоше. Стоя Чулаков. Не сполучи да вкара. Фал в атака. Стоя Чулаков опита с лявата ръка. Имаше много скорост. Топката не влезе. Рости Алексов се връща на терена. Да видим на място на кой. Кирил Павловски пропусна преди малко. Любопитно е, че и той, и Златко Гоцевски са викани в мъжкият национален тим на Македония. Разширен състав. Златко дори лятото беше там. Знаете какъв фурор направи после македонският национален отбор на европейското първенство в Литва. Павловски се връща на терена, за да изпълни наказателни удари. Това става 34 секунди преди края на третата част. При този аванс, аз си мисля, че матчът е предрешен. И то благодарение на изключително силната продукция на ямболския отбор. 46-73. 26 точки разлика. Остават 20 секунди до края на частта и 10 секунди до края на атаката. Юли Радионов. Иван Марчев в добра позиция. Къса дойде стрелбата. Константин Коев там с четвърта борба. 3 секунди до края на частта. Опита нещо да прави Дунович. Края на третата четвърт при резултат 46-73. Ямбол ще трябва само мъдро да доиграят тези последни 10 минути. Голяма разлика в класите. Аз лично имах опасения, че Черноморец доста по-сериозно ще опонират, защото като селекция не са лоши баскетболисти. Но с много отборна игра съставът на Ямбол успява да вземе категорично превес в резултата и да води с 27 точки разлика. 46-73. На практика спечелиха ямболските баскетболисти с една точка тази част. Отбелязали са
22 срещу 21 точки за отбора на Черноморец Бургас. Най-резултатът на терена с 31 точки Мартин Дурчев. Джон Флагбус с 19 точки и 11 борби. С 10 точки Говедаров. Юли Радионов с 4, но забележете с цели 4 откраднати топки. Мисля, аз съм прибрал до момента 6 асистенции, но не съм абсолютно сигурен в тяхното количество, но мисля, че са 6 до момента. Стоян Петков 4 точки, Златко Гоцевски с 2, Иван Марчев с 2. Последни 10 игрови минути за Ямбол Ивайло Вучков, Мартин Дурчев, Стоя Чулаков, Иван Марчев и Златко Гоцевски. Дурчев сега ще видим универсалността му да помага и на гарда. Стоя Чулаков там загуби топката при дрибъла и наруши правилата Стоя Чулаков. Имаше го, просто не внимаваше Стоя. Не внимаваше, малко леко подходи към тази ситуация. Видяхте как му откраднаха топката. Трябва да бъдем много по-концентрирани, защото безспорно имам чест качества. Дава му се шанс, трябва да го използва. Стигна топката до Коев. 7 секунди до края на атаката. Добра защита на Ивайло Вучков. Коев. Стрелба не сполучи там. Дурчев най-добре се ориентира за втората си борба. Дурчев може да играе и като гард. И го е правил. Рошманов срещу Стоя. Рошманов не е от добрите защитници. Мартин Дурчев. Къса стрелба. Златко Гоцевски. Борба в атака. 5 борби за Гоцевски. Продължава атаката на ямбулския тим. Мартин Дурчев. Хубав пас там от крака на... Пасът всъщност не бе добър. Добре бе като замисъл, но твърде остро и силно и далече му дойде на Гоцевски. Топката от крака на бургаски баскетболист. Топката излезе извън очертанията на игрището. 46-73. Вучков. Изключителна стрелба на Ивайло Вучков. Ето така се прави, така се воюва за треньорското доверие. 8 тройки от 14 стрелби. Много висок процент успеваемост. Хубав пас на Атанас Панев зад гърба към Павловски, който не беше вкарвал цялата трета четвърта, т.е. 10 точки. 8 минути до края на матча. Ямбол води повече от убедително срещу Черноморец Бургас. 76 на 48. Рошманов. Павловски. Това е Атанас Пенев. Не сполучи да вкара. Взе си борбата там Пенев. Продължава атаката на Черноморец. Нови 24 секунди в атака. 48-76 за Ямбол. Кош и фал. Пенев също доста време не бе вкарвал кош. Сега вече е с 13 точки, ще изпълнява и наказателен удар. Атанас Пенев изпълнява наказателни удари. Един наказателен удар по-точно. Наско, 14 точки за него. Сега точно той ще бъде заменен от Деян Дунович, който днес определено не се чувства добре, когато го пазят Говедаров или пък Радионов.
лошо отиграване. Дунович. Рошманов с първи две точки в мача. Кош и фаул. На кой е нарушението? Стоя Чулаков наруши правилата. Иван Чулаков веднага поиска прекъсване, защото се наруши ритъма в играта на ямболския тим. Все пак само Турчев е от стартиращите играчи, но не трябва в един отбор да се делят на играчи, на титуляри и резерви. Просто се прибърза в 3-4 ситуации. Иван Чулаков веднага реши да вземе прекъсване. И не му е никак приятелски тона, доколкото чувате. Доколкото ние чуваме, не знам дали микрофона е хващен. Доста повише децибелите там. И е прав. Прав е, не може така леко да се отиграва. Всеки иска игрово време, като ти се даде, трябва по възможно най-отговорния начин. Независимо, че отбора води с много, трябва по най-отговорния начин да се... да се оправдава доверието. Гоцевски, Чулаков, Петков, Вучков, Дурчев. За Ямбул, Захариев, Тодор Захариев, Рошманов, Дунович, Алексов и Павловски. За Спака сега е в защита. Сега Стоя Чулаков едва сега взе борбата. Справиха се с изнасянето на топката. Стоя Чулаков, Стоян Петков. Подложи се на чадъра на Алексов Стоя Чулаков. Нарушение на номер 8. Пак Стоя Чулаков, мисля, че наруши правилата. 53-76. Чулаков, трето нарушение. И четвърто за отбора. Иска да изпълнява наказателни удари Дунович, но реферите решават друго. Алексов доста наивно там се опита да подава. Рошманов, хубав пас към Павловски. Павловски с кош и борба. Дабъл-дабъл за него. 10 борби и 12 точки. Ивайло Вучков. Нарушението е на Тунович, предполагам. Нещо се нерви Павловски, но не знам защо. Посегна след съдийския сигнал. Вучков. Можеше там да подаде към Стоян Петков, не вкара. Рошманов записва първа борба. Алексов. Открадна отново топката Вучков. А тук много добра е за защита на Захариев. Малко... Тоест, няма организацията в играта, много се бърза. Вучков иска да впечатли Иван Чулаков. Безспорно момче с качества, но трябваше да търси друг вариант преди малко. Добра защита за ямболския тим. Черноморец спечели честа до момента. След като изоставаше с 27 точки, в момента разликата е 21. Стоян Петков можеше да атакува коша преди малко. Стоян, нямаше никой. Стрелба на Вучков не сполучи, взе си борбата. Там най-високо скочи
Захариев. Малко на юношески баскетбол заприлича срещата, но нормално е. Сега играч, който по принцип не получава толкова шанс. Чолаков е с четвърти фал. Един малко Стоян Петков може да е такова, не го направи. Реши да изчака, не се получи атаката. Захариев пропусна при първия наказателен удар. Вкарва втори, 6 точки за него. 5 минути и 38 секунди до края на матча. Много хубав пас на Мартин Дурчев. Бургазли бързат сега точно, така трябва да се наредят се отборниците, да се търси взаимодействието. Атаката отива към своя край обаче. Гоцевски. 3 точки за Златко Гоцевски, 5 точки за него до момента. 9-та тройка за Ямбол. Стоя Чолаков излиза за 5 лични нарушения. Тройки за ямболския тим. 5 Дурчев е вкарал. 2 Говедаров, сега Златко Гоцевски. Юли Радионов на терена. 5 минути и 10 секунди до края на този двубой. 23 точки за отбора на Ямбол. Прошманов има шанса при фаловете да вкара поне. А групата беше топ реализатор на Бургазли. 4 точки за него. Той е капитан на отбора. Пет минути до края на матча. Ямбол води срещу Черноморец в зала Бойчо Брънзов в Бургас с 79-58. Павловски. Карва 14-та си точка. 60-79. За пръв път, може би от почти цяло полувреме, Бургазли и повече. 30 на минути Бургазли падат под 20 точки разлика. Нови 3 точки. Мартин Дурчев 34 точки. 9-та тройка за Ямбол. 82-60. Зонова защита за ямболския отбор. Фал на Златко Гоцевски. Имаше нарушение на Златко Гоцевски. Шесетна, 82. Павловски изпълнява наказателни удари. Пропуск при първия. И вторият му удар е най-сполучлив. Юли Радионов. Златко Гоцевски. Изчаква Юлиан Радионов там да поиска топката. Сега му поставя и заслон. Контра заслон пас. Елементарно упражнение, но изпълнено като за учебник. Заслон, контра, заслон и стрелба. 7 точки за Златко Гоцевски, който има и 5 борби. 60-84. Стоян Петков блокира стрелбата на Алексов. Това е първият чадър за Стоян. 2 чадъра има. Имаме общо 5 блока. Джон Флекбо 2 блока, Стоян Петков, Златко Гоцевски и Стоя Чолаков имат по една блокада на... Или Марчев беше по-скоро на стрелба на противник. Алексос бърка, Златко Гоцевски, трета открадната топка. Гоцевски ще получи много висока оценка за изявата си в този матч.
погледна към коша, не пожела да стреля. Виждаме какво е, когато влезе Юли Радионов, как има веднага ред в играта на отбора. Изкара към Златко Гоцевски. Борислав Пелтеков не зачете коша. Точки аванс. 3 минути до края на матча. Ямбол води срещу Черноморец в Бургас. Славчев влезе. Доста време бе на скамейката. Сега 6 точки за Славчев. Тройка. 63-84. Юли Радионов за 3 точки. Тройка и за Юли, 7 точки и за него. 10-та тройка за ямбулския отбор. И резултатът става 24 точки разлика. Наско Пенев, много майсторски. Увисна във въздуха там. 65-87. Ивайло Вучко, 5 точки. 2 минути и 22 секунди преди края на матча. Дечо Клешинов поиска прекъсване. Чувате, ямбулската публика няма да спре. Не спря и през целия матч. Но действително тия момчета пропътуваха тук. Ще пътуват 200 км, за да наблюдават един, струва се наистина, един победен матч на Ямбол край морето. Жалко наистина, че в предния двубой Ямбол пропусна да победи в Варна. При положение, че общо взето имах възможност да наблюдавам запис на матч, контролираше двубоя. Разликата от 10 точки наистина не била да подлъгва. 3 минути и 50 секунди до края, мисля, разликата беше само 2 точки. 3 пропуска на ямболски баскетболисти в самото подкоше, вкарват варненци и се получи разликата. Вече е минало. Тепърва има много, много мачове още в първенството на Националната баскетболна лига. За пръв път на терена е Николай Георгиев, куката, играч с номер 5. Атака за Бургазли, Рошманов. Алексов. Георгиев с първа борба там. Сега много странно осъждане на Красимир Стойнов. Няма как да фаулира там Вучков. И така реши съдият. Атака за Бургазли. Коев. Високо скочи Вучков там, не успя да отправи топката към свой съотборник. Коев. В нечий крак несъзнателно беше поставен там крака на Златко Гоцевски, но нарушение. 2 минути на терена ще запише Евгений Иванов. Много младо момче. Поне 18 години са с Николай Георгиев. Минута е 42 до края на матча. Коев. 10 точки за Коев. Третия играч в отбора на Бургас с двуцифрен актив. Прави ги 11.
Евгений Иванов в ролята на гард, който изнася топката. Сбърка там, Атанас Пенев открадна топката. Сега е фаулиран от Ивайло Вучков. Иван Чулаков, може да виждате реакциите ми. Давай им шанс, трябва да се възползват. Затова е недоволен. Ето нас Пенев. Пенев вече е с 17 точки. Прави ги 18. Минута е половина до края. 20 точки разлика. 89 на 69. Сега е Дурчев. Хванаха го за ръката. Сега е техническо нарушение на Дурчев. Нямаше право на реакция. Елтеков беше близо до ситуацията. Факт е, че Мартин бе фанат за ръката. Реагира. Получи техническо нарушение. Сега два фала за Рошман. Възможно за бургазлиите да загубят спомената. И двата опита на Димитър Рошманов влязаха. 6 точки за него. Топка. Топка за бургазлии. Минута е 22 секунди. Доиграва се матча. В заключение мога да кажа, че Ямбол съвсем заслужено спечели. И всеки друг резултат щеше да е несправедлив. Тотално надмощие на ямболския отбор. Тотално на Димитър Рошманов, който фаулираше там. Още при първото съприкосновение закъсня с сигнала Красимир Стойнов. Можем да поздравим момчетата на Иван Чулаков и самия него, че те се вдигнаха след тази неприятна загуба в Варна. Но това не е война, това всъщност е баскетбол, това е спорт. Няма отбор, който да не губи. И този, който не може да губи, той не може и да печели. А ямболският отбор показва характер, показва и много стойностни качества. Нарушение на Атанас Пенев. Сега се увлече Атанас Пенев. Просто не знае, не се контролираше. Никакво положение. Стоян Петков съвсем резонно отиграва на Петкоша. Пенев тръгна да го удря. Съвсем излишни нерви. Не могат да не се изнервени. Сега е Дечо Коешинов, има някакви претенции. Два фала изпълнява Петков сега. Мисля, че след това още два трябва да се изпълнят, защото има и допълнително техническо. Пропусна и тези два фала. Топка в страни. Сега Вучков не подаде прецизно. Фал на Димитър Рошманов срещу Стоян Петков и отново ще изпълнява наказателни удари. Ямболският отбор показа характер. Държа се и адекватно спрямо тия фенове тук. Раздадоха се момчета на Иван Чулаков с много характер, с много желание, подплатено с майсторлък. Едно страхотно първо полувреме, спечелено с 26 точки разлика. Тогава матчът на практика свърши. Първата четвърт спечелена с 10 точки, 26 на 16. На полувремето цели 26, още 16 точки дигнаха и там нататък се доиграва матча. 6 точки за Стоян Петков.
91 на 73. Коев. Говедаров там взе четвъртата си борба. Доиграва се мача 25 секунди до края на срещата. Отборът на Ямбол печели този двубой. Съвсем заслужено за удоволствие тук на 100-150 ямболи, които пътуваха до Бургас, за да подкрепят любимците си. Захарев прави загубата на пътна почетна. Но след тези изяви във второто по време трябва да бъдат направени някакви корекции. Виждаме наистина трима в юношеска възраст. Стоян Петков ще оформи крайният резултат. С 8 точки Стоян Петков. 93 на 76. Ямбол спечели сблъсъка на Югоизтока и то по съвсем заслужен начин. 34 точки за Мартин Дурчев, 19 за Джон Хвоегбо, 11 борби, 10 за Говедаров. Юлиан Радионов с 7, Стоян Петков 8, Златко Гоцевски 7, Марчев 2, Вучков 5 точки. В крайна сметка Ямбол показа, че е много сериозен отбор в този сблъсък край морето. 93 на 76 точки. Ще опитаме да вземем интервюта веднага след мача. Екипа на Диана ТВ организирал за вас, реализирал за вас пълния запис от зала Бойчо Брънзов в Бургас. Бе в състав оператор Димитър Санаков и коментарите на Димитър Колев.